Titan Machinery България представи водещи решения за модерно земеделие по време на изложението Бата Агро 2024, което се проведе край Стара Загора. С богатата си гама от нови модели, трактори и комбайни, брандът Case IH впечатли земеделците, които се запознаха отблизо с последните нововъведения при агротехниката. Сред тях бе новият флагман при тракторите Case IH, гумено-верижният Quadtrac 715, а също и новите Magnum, Optum и Puma, оборудвани с системата за автоматизация и мониторинг EFS Connect. Специално за Бата Агро на щанда на Titan Machinery дойде и бизнес директорът на Case IH за Централна и Източна Европа Харалд Бойтленер, който сподели: Радостни сме да представим новият и най-голям Quadtrac 715 с максимална мощност 778 конски сили. Това за нас е върхова иновация, а отзивите от първите клиенти са изключително вдъхновяващи. Очакваме за есенната кампания тази година първите трактори от новия модел да работят и по българските полета. Важен акцент за професионалистите в земеделието бе и новият Magnum 400 EFS Connect с максимална мощност 435 конски сили. Тракторът е снабден с интегрирана система за автоматично управление с възможност за изцяло дистанционен мониторинг на машината. В кабината е налице новият дисплей EFS Pro 1200 и подобрена версия на мултифункционалния джойстик. Голямо предимство на всички нови трактори от серията EFS Connect е, че позволяват дигитална свързаност посредством онлайн портала MyCaseIH, а отскоро и с приложението за мобилни телефони FieldOps. Това прави управлението на техниката в стопанствата по-лесно и по-ефективно. По този начин даваме отговор на най-взискателните клиенти да получат бързо синхронизиране и данни от всички свои машини. Голямото предизвикателство обаче е дигитализацията в машините да бъде достъпна и за по-малките фермери. Защото това е бъдещето и ние в Case IH сме разработили иновационни решения за всички серии трактори. По време на Бата Агро 2024 на щанда на Titan Machinery беше изложен и комбайн от новата генерация Axial Flow 160. Показаният модел 6160 е с максимална мощност 411 конски сили, бункер за зърно с капацитет 10570 литра и към него е агрегатиран 7,62 метров варио хедер за бяла жътва. Новата серия Axial Flow 160 са оборудвани с най-иновативната система за автоматизация на жътвата EFS Harvest Command. Тя осигурява забележително подпомагане на операторите по време на жътва. Надграждането при малката серия машини идва като наследство от голямата серия комбайни, като при тях автоматизираната технология е вече усъвършенствана и доказала се. Голямо предимство при комбайните остава и това, че ние в Case IH продължаваме да развиваме еднороторната технология, която е доказано ефективна и лесна за обслужване. Професионалистите в зърнопроизводството могат да очакват скоро и флагманите сред комбайните от най-новата серия Axial Flow 260, които са с мощност от 500 до 635 конски сили, както и така нашумелия в последно време AF10 комбайн от нова генерация.